Това иска глава съдовото 15 стиха. Откровение 20 глава от 7 до 15 стих. 오늘은 요한계시록 마지막 시간이에요. Днес е последния час, в който ние разглеждаме Откровение на Йоан. 자, 말씀 같이 한번 읽겠어요. Нека да четем заедно. 크게 큰 소리로 다 같이 На 읽겠어요. висок глас, всички заедно. три. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от неговата тъмница и ще излезе да мами нациите от четирите краища на земята, Гог и Магог, за да ги събере за война, чието число е като морския пясък. И те се разпростряха по цялата ширина на земята и обиколиха стана на светиите и възлюбения град. И огън падна от небето и ги погълна. И дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където са звяраш и лъжепророкът, и ще бъдат мъчени денем и нощем в цялата вечност. И видях един голям бял престол и седящия на него, от чието лице побягнаха земята и небето, и не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, да стоят пред престола. И се разгънаха едни книги, и се разгъна и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според написаното в книгите, според делата си. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта и ядът предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени, всеки според делата си. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. 여러분, 요한계시록 한 번만 여러분들 제대로 들으면 여러분들의 자녀들에게 잘 설명해 줘야 합니다. Ако вие сте слушали цялото откровение, вие ще трябва да можете да го обясните на своите деца. 아멘. 충분히 여러분들이 다 설명할 수 있고. Вярвам, че вие можете вече да го обяснявате на другите. 마지막 때 다 승리하시도록 우리가 인도해 줘야 합니다. Да водим и другите в това да бъдат победители в последно време. 오늘은 마지막 시간으로 천년왕국이라는 제목으로 같이 은혜 받겠어요. Днес ще имаме благодатно време, ще бъде последния път, когато разглеждаме Откровение на Йоан, и темата ни е хилядолетното царство. 말씀은 생명이고 능력입니다. Словото е сила и живот. 오늘 듣는 시간에 여러분의 인생의 문제가 해결받기를 축복하고. И ви благославям, докато слушате Словото, да намерите разрешение на проблемите в 진리를 живота 깨닫기를 주의 이름으로 축복해 드립니다. и да откриете истината. 아멘. 그리고 오늘 오신 모든 분들을 진심으로 환영하고. Всички, които сте тук, наистина добре дошли. 여러분의 인생에 좋은 일들이 많이 있기를 진심으로 주의 이름으로 축복합니다. Благославям ви в името на Исус, много добри неща да имате в живота си. 대환란을 이기고 마지막 나팔 소리에 성도들이 휴거가 되어 불이 섞인 유리바다 건너편으로 가게 되었습니다. Вярващите, които са преодолели, които са преминали през голямата скръб, при последната тръба те са грабнати и стоят с Христос отвъд стъкленото море смесено с огън. 그곳에서 만왕의 왕 만주의 주가 되시는 예수님을 만나게 되었던 것이고. Те там се срещат с Исус Христос, който е цар на царете и Господ на господарите. 그때 주님을 만난 성도들은 너무 기뻐하며 И толкова се 할렐루야로 радват. 주님을 찬양하게 되었습니다. Толкова са щастливи вярващите при срещата с Христос, че пеят песента Алелуя. 요거 돌려주께서. 그리고 적그리스도와 거짓 이제 그 시간에 땅에서는
대재앙이 임했던 것이고 Но тогава на земята има бедствия. Тогава са и антихриста, и лъжепророкът. 그리고 이 적그리스도와 거짓 선자가 체포되고 유황불 지옥에 가장 먼저 들어가게 되었습니다. Но и антихриста и лъжепророка, те са вързани и те са хвърлени в тъмницата. 그리고 용도 체포되어서 1000년 동안 무적행에 갇히게 되었습니다. Змеят също е вързан и той е в тъмницата за 1000 години. 아직까지는 아무도 지옥에 간 사람은 В 없어요. този момент все още никой не е отишъл в ада. 아직까지는 불신자도 죽으면 지옥이 아니라 음부라는 곳에 갇혀 있습니다. Все още невярващите, когато умрат, те не са в ада, те са в пъкъл. 음부는 전혀 빛이 없는 어두운 정말 어두운 감옥이에요. Което е като много тъмна тъмница. 또 반면에 성도가 죽으면 천국에 가는 것이 А 아니라 когато вярващите умрат, те не отиват директно в рая. 낙원 아브라함의 품이라고 하는 그 낙원에 가서 부활의 날까지 그곳에서 쉬는 거예요. Те отиват в място, което е наречено лоното на Авраам и там си почиват, докато чакат възкресението. 그리고 이제 천년왕국이 끝날 때쯤 다시 이제 한번 큰 전쟁이 일어나는데 Когато приключи хилядолетното царство, отново има една голяма война. 1000년 동안 감옥에 무적계에 가둬두었던 사탄을 풀어놓아서 사람들을 미혹하도록 하는 것입니다. Сатана, който е бил вързан в тъмницата за 1000 години, той е пуснат, за да мами отново народите. 곡과 마곡 마귀에게 미혹되어서 하나님을 배반하게 되는데 Тогава е съблазънта на Гог и Магог и хората отново се опълчват срещу Господа. 큰 군대를 일으켜서 예루살렘을 에워싸고 하나님을 대적하게 되는 것입니다. Събира се една голяма войска за война, която се опълчва, която заогражда Иерусалим и се опълчва на Господа. 그때 하늘에서부터 하나님의 진노의 불이 떨어져서 모든 것을 다 소멸하고 태워버리고 맙니다. Но тогава се излива огъня на Божия гняв и се създава ново небе и нова земя. 그리고 마지막으로 음부에 갇혀 있는 모든 자들을 부활시켜서 Тогава се възкресяват всички души на невярващите, които са в пъкъла. 하나님의 백보자 앞에서 심판을 받게 되는 것입니다. Те застават пред Божия престол и там са съдени. 그러면 이제 인류 역사는 다 끝나는 것이고 И това вече е краят на човешката история. 그 후에는 새하늘과 새 땅, 새 예루살렘의 새로운 시대가 열리게 되는 것입니다. И настъпва ново време, когато има ново небе, нова земя, нов Иерусалим. 오늘은 예수님이 재림하시면서 지극히 복된 천년 왕국에 대해서 이야기를 좀 나누겠습니다. Днес ще говорим за хилядолетното царство, когато Исус идва и когато установява своето прекрасно царство. 재림하신 예수님께서 보라 내가 만물을 새롭게 하노라고 외치는 순간에 В момента, когато Христос дойде и казва, ето правя всичко ново. 그 순식간에 오염되고 파괴되고 잘못된 모든 이 주구의 세상을 완전 정화시키게 되고 Тогава той ще очисти целия покварен и разрушен свят. 마치 처음 창조했던 지구의 모습처럼 완전 새롭게 변화시키는 것이죠. Всичко ще бъде ново, като напълно нова земя и ново небе. 그럼 하나님이 직접 통치하는 천년왕국은 어떤 모습일까? Добре, какво представлява хилядолетното царство, в което сам Господ управлява? 가장 먼저 유대인들이 예수님을 메시아로 인정하고 믿게 된다는 거예요. Първото, което ще се случи е, че евреите ще признаят Исус за Месия. 유대인들이 대환란이 끝날 때 휴거되어 사라진 사람들을 보고도 믿지를 못했습니다. Когато затръби последната седма тръба и са грабнати вярващите, евреите и тогава няма да повярват. 왜냐하면 대규모의 휴거가 일어난 것이 아니라 소수의 사람들의 휴거가 일어났기 때문에. Защо? Защото няма да бъдат мнозина хората, които ще бъдат грабнати. Те ще са малцинство. 뭐 누성에서 실종 처리하면서 결국 믿지 못하게 되는 것이죠. Дори хората, като гледат новините за изчезванията, пък няма да повярват. 그리고 지금부터 유대인들은
신약 성경도 모르고 요한계시록도 모르고 Не познават Новия Завет, не познават книгата Откровение на Йоан 또 휴거가 있다는 것도 자체도 몰라요. и не знаят изобщо, че ще има грабване. 그때 수많은 성도들이 부활하여 휴거되어 예수님과 함께 재림하시는 모습을 볼 때는 그때서야 유대인들이 믿게 된다는 것이에요. Едва когато видят Господ в голямата си слава, тогава ще признаят Исус за Месия. 천년왕국에 대해서는 요한계시록에 한 5번 정도 기록이 되어 있어요. За хилядолетното царство самата дума милениум е спомената около 5 пъти в книгата Откровение. 그러고는 일체 신약성경에는 사도 천년왕국에 대해서 무슨 일이 일어난지 전혀 기록이 없는데 Не се говори много повече какво ще се случи при хилядолетното царство. 놀랍게도 천년왕국에서 일어날 일에 대해서 구약의 선지자들이 다 예언을 해놨다는 거예요. Невероятното е, че за хилядолетното царство се говори в пророчествата на пророците в Стария Завет. 구약의 예언서들을 모르면 요한계시록은 절대 풀 수 없는 책이 되는 В 거예요. крайна сметка, ако ние не познаваме пророческите книги от Стария Завет, ние няма как да разберем Откровение. 그래서 구약의 예언서들을 가지고 천년왕국에 대해서 이야기를 하려고 하면은 몇 시간이 걸리기 때문에 이야기는 다 할 수 없고 Няма как да разгледаме всичко, ще отнеме няколко часа. 오늘 몇 구절만 보도록 하겠어요. Нека да видим само някои от стиховете в Стария Завет. 스가랴 12장 11절 14절에 보면은 12 глава от 11 до 14 стих там пише. 그날에 예루살렘에 큰 애통이 있다고 했어요. В онзи ден ще има голямо жалеене в Иерусалим. 놀랍게도 모든 그 족속과 가족 단위로 민족 여자는 여자들끼리 남자는 남자들끼리 모든 사람들이 다 크게 애통한다는 거예요. Тук се описва, че ще има голямо жалеене сред жените, мъжете, родовете. 유대인들 중에 한 사람도 빠짐없이 다 회개하는 그런 심한 애통이 언제 일어나느냐 하면은 Кога ще се случи това голямо жалеене, това покаяние сред евреите? 부활한 성도들이 예수님과 함께 재림하시는 모습을 보고 그때 그런 회개 역사가 Те ще се 일어나요. покаят едва когато видят Исус Христос да идва заедно с грабнатите вярващи. 그래서 천년왕국은 사실 우리하고는 아무 상관이 없고 유대인들과 그 당시에 살아남은 이방인들을 향한 메시지예요. Така че хилядолетното царство то не е послание за нас. То е за евреите, които ще живеят по това време. 왜냐면 우리는 이미 예수 믿고 부활하거나 휴거되어서 예수님과 함께 새로운 몸으로 재림하는 거예요. Това ще бъде време, когато ние вече или ще сме възкръснали, или ще сме грабнати и ще бъдем в ново тяло заедно с Христос. 그래서 천년왕국은 예수를 믿지 않는 유대인들을 향한 기회를 주시는 그런 시대라고 할 수가 있습니다. Може да кажем, че хилядолетното царство това е последен шанс за евреите, които ще живеят. 그래서 예루살렘이 거룩하게 정화되어서 세계의 수도가 되고 중심이 된다는 거예요. И ще бъде основен център в света. 이제는 만물이 새롭게 되어서 다시는 질병도 없고 전쟁이 없는 그런 천년이 이루어지는 것이고 Ще бъде хилядолетно време от 1000 години, когато няма да има болести или болки. 그때는 사람의 수명이 나무와 같아서 보통 1000년을 살게 된다는 거예요. И пише, че живота на човека ще бъде като на дърветата и хората ще живеят около 1000 години. 그 천년왕국 그 그림 말고 글자 있잖아요. 1, 2, 3, 4, 3. 누가 100세에 죽으면은 왜 어린아이가 죽었느냐? 저주받은 사람 아닌가? Тогава хората ще казват, ако някой умре на 100 години, ама той нещо да не е съгрешил, много е млад да умре. 그리고 하나님의 동산처럼 다치거나 죽이는 일도 없고
и няма да има повреждане, нито погубване в цялата свята планина. 모든 뭐 총이나 칼이나 무기를 다 녹여서 트럭터를 만들고 Най-вероятно всички оръжия тогава ще бъдат претопени, за да се правят трактори. 다시는 절망과 낙심이 없는 그런 세상이 있다는 Няма 거예요. да има отчаяние, отпадане. 그리고 그때는 이방인들은 계속 생육하고 번성하면서 인구가 1천억 이상이 된다. Но това ще бъде време, когато и езичениците ще нарастват като брой, най-вероятно населението на Земята тогава ще стане 10 милиарда. 지금 우리가 아는 것처럼 온 우리가 사는 이 지구는 온통 물에 잠겨 있다 보니까 사람이 살 만한 땅이 별로 없어요. Ние знаем, че по-голямата част от повърхността на Земята е заета от вода, така че не са много площите, които да са обитаеми от хора. 그래서 살 만한 땅이 없다 보니까 Когато няма 사람들이 자꾸 전쟁을 할 수밖에 없는 그런 상황인 것이죠. когато земята не достига, хората стигат до война, за да завоюват още. 그러나 예수님께서 재림하시면 모든 세상을 새롭게 하시기 때문에 Но когато Исус дойде отново, Той ще обнови света. 온 세상 어디서나 사람이 살 만한 좋은 땅이 널려 있다는 Така 거예요. че навсякъде ще бъде благоприятно място за живеене. 그러니까 뭐 싸울 일도 없고 전쟁도 없고 그냥 계속 생육하고 번성하기만 한다는 거예요. Ще има само живот и разцвет. 스가랴 14장 16절 В Захария, 14 глава, 16 стих. 같이 한번 읽겠어요? Нека да го прочетем заедно. 그래, четири. И всеки, който остане от всички народи, дошли против Иерусалим, ще се изкачва от година на година да се покланя на царя, Господа на воинствата и да празнува празника на колибите. И ако някой от родовете на земята не се изкачат в Иерусалим да се поклонят на царя, Господа на воинствата, на тях няма да има дъжд. И египетският род, ако не се изкачи и не дойде, на тях няма да има дъжд. Това ще бъде язвата, с която Господ ще порази народите, които не се изкачват да празнуват празника на колибите. 보세요. 놀라운 말씀을 하고 있는데 Приятно слово. 천년왕국에 오기 전까지는 До преди 세상 이방 나라가 늘 예루살렘을 공격하고 죽이고 그런 전쟁이 많이 일어났지요. много войни са се случвали. До преди настъпването на хилядолетното царство, езичниците ще са против Иерусалим. 그러니까 우리가 아는 것처럼 예루살렘은 예수님이 재림하기 전까지는 절대로 평화가 없는 나라예요. И затова знаем, че докато не дойде Исус Христос, в Иерусалим мир няма да има. 근데 예수님이 재림하시고 이제 천년왕국이 시작되면서 И това когато дойде Исус Христос и започне хилядолетното царство. 전 세계 왕들과 대통령과 그런 이정자들이 하나님 앞에 초막절을 지키기 위해서 예루살렘에 올라온다는 거예요. Тогава всички хора, които са на власт, всички президенти ще ходят в Иерусалим, за да празнуват празника Шатроразпъване. 매년 예루살렘에 와서 초막절을 지키고 그리고 그곳에서 성경을 배워서 자기 본국으로 가서 백성들에게 가르친다는 거예요. И ще бъдат там, за да празнуват празника на колибите. Там ще изучават Библията и ще се връщат, за да обучават своя народ. 그래서 온 땅에 하나님의 지식이 가득 차는 그런 시대가 온다는 거예요. Това ще бъде време, когато цялата земя ще бъде пълна с познание за Господа. 그래서 그때는 뭐 이슬람, 불교, 힌두교, 이단, 사이비 이런 것들은 흔적도 없고 다 사라지게 Няма да 되는 има 것이고 никакви религии като ислам, индуизъм или суеверия. 뭐 세상의 모든 철학이나 이념이나 우상이나 무당도 다 흔적도 없이 사라지게 되는 것이고 Философии, екстрасенси, някакви идеи, всичко това няма да съществува. 근데 만약 어떤 나라의 왕이 매년 초막절을 지키지 예루살렘 와서 초막절을 안 지키게 되면 어떻게 되느냐? Но какво се случва, ако някой цар, ако някой човек на власт не е отишъл в Иерусалим за празника на колибите? 그럼 하나님께서 1년 동안 그 나라에 비를 내리지
않는다는 거예요. Пише, че Бог няма да дава дъжд една година на неговата страна. 그런 방법으로 그들을 길들이면서 천년 동안 선교를 이루어가는데 В продължение на 1000 години ще имат такава мисионерска дейност. 그 천년 동안 수많은 영혼들을 출소를 하게 되는 거예요. Тогава много души ще бъдат спасени. 지금까지는 역사에 이삭 죽기만 한 게 이삭 죽기. До сега е имало само обиране на остатъци. 인간들이 얼마나 욕심이 많고 악하고 교만한지 전도가 안 되는 시대예요. Ние живеем във време, когато хората са толкова алчни, толкова искат своето си, че благовестието не върви. 한 사람 전도하기가 얼마나 어려운지 Толкова е трудно един човек да евангелизира. 마치 하늘의 별 따기만큼 어려운 시대에 지금 우리가 살고 있는 Живеем в 거예요. такова време, че спасението на един човешки живот е почти невъзможно. 그러니까 기껏해야 이삭 죽기입니다. 이삭 죽기. Ние просто обираме нещо като остатъци. 교회 온다고 해서 다 알고 되는 것이 아니에요. А и не всички хора, които са в църквата, ще бъдат спасени. 중간에 시험에 들어서 넘어지고 상처받고 넘어지고 Толкова хора са съблазнени, 욕심 따라가고 세상 즐거움을 따라 가버리고 тръгват по своите си пътища, съблазняват се в този свят. 그러니까 알곡으로 추수될 사람이 그렇게 많지가 않다는 거예요. Не са мнозина тези, които ще бъдат пшеница в Божите житници. 왜냐하면 이미 사람들이 배부르고 Защото хората са толкова сити. 갈급함이 없는 그런 시대에 살기 때문에 사람들이 Липсва им жажда. 전도하기가 참으로 어려운 시대가 Затова 됐다는 거야. ни е толкова трудно да благовестваме. 제가 뭐 1년 동안 여기서 사역해서 하면서 보면은 새로운 사람, 진짜 새로운 사람 단 한 사람 보기가 정말 어려워요. На мен за една година служение ми е почти невъзможно да видя нов човек, който е дошъл да се установи. 전부 이 교회 갔다 저 교회 갔다 이동하는 교회 쇼핑하는 성도밖에 없어요. Хората, които идват тук, обикновено са такива, които обикалят по църквите, просто като пазаруваме. 그래서 교회들마다 성도들을 붙잡으려고 성도들의 마음을 시원케 하는 그런 인본주의 설교를 많이 하게 되는 거예요. Затова просто неизбежно в църквите се проповядват някакви хуманистични проповеди само и само за да задържат хората в 하나님의 마음, 하나님의 뜻이 무엇인가 그런 설교를 하면 성도들이 싫어하기 때문에 아예 그런 설교를 안 해요. На хората хич не им се слуша за Божията воля, за Божието сърце и затова проповедниците стига до това. 오늘날 온통 교회가 사람들의 마음을 기쁘게 하는 인본주의 설교로 가득 차 있다는 거예요. Толкова църкви са пълни с разни весели проповеди, които просто да зарадват хора. 그러다 보니까 유럽 교회가 그렇게 많은 교회가 있었지만은 다 잠들거나 다 죽어버렸다는 И 거예요. затова в Европа преди имаше толкова много църкви, обаче сега повечето са или изчезнали, или просто заспали. 물론 그런 가운데서 소수의 사람들이 하나님의 진리를 깨닫고 믿음을 지키며 사는 사람이 있는 것이지요. които следват Божията воля и истина. 수많은 위기와 시험을 이기고 알고로 태어나는 사람들이 있다는 것이죠. Малцина са тези, които преодоляват кризи, проблеми 그래서 и са 지금은 наистина зърна. 이삭을 줍는 거, 이삭을 줍는 시대예요. Сега е време, когато просто събираме само малки страхове. 그러면 대규모의 추수는 언제 일어나느냐? Но кога ще има голяма жетва? 바로 천년왕국 때. През хилядолетното царство. 그래서 그냥 나라 단위 민족 단위로 그냥 사람들이 알고 그들은 그런 추수가 그때가 일어나는 거예요. Тогава ще се обръщат към Господа. 지금은 뭐 우리가 자식을 하나 낳고 둘 낳고 그러고 끝나고 마는데 Сега ние сме във време, когато раждаме по едно, максимум две деца. 천년왕국 때는 뭐 В 병도 хилядолетното 없고 царство няма да има болести, 또 의사도 없고 няма да има 병원도 лекари, 없고 заболявания, 약도 필요 없어요. 약도. няма да има нужда и от лекарства. 뭐 병들어야 약이 필요한데. Защото лекарствата са нужни само ако човекът е болен. 그러니까 병도 없고 뭐 병원도 필요 없고. Като няма болести, няма да има нужда от 그래서 болници. 그때는 기본 800년을 살면서 И ако хората живеят по минимум 800 години, 한 부부가
아담 때처럼 한 200명 그렇게 자식을 낳게 된다. Едно семейство ще има поне по 200 деца, както по времето на Адам. 그런 새롭게 회복되는 시대라는 거예요. Ще има обновяване, ново време. 그러니까 1000년 동안 그렇게 자식을 많이 낳으니까 1000억 이상 인구가 늘어나게 되는 И 것이. когато през хилядолетното царство се раждат много деца, тогава населението на Земята ще бъде близо 10 милиарда. 내 말이 아니라 구약 선지자들이 구약 성경에 다 예언해 놨다는 거예요. Това не го казвам аз. Има го в пророчествата в Стария Завет. 자, 이사야서 11장 6절. 아주 감동이 되는 11. 내용이에요. 같이 한번 읽겠어요. Нека да го прочетем заедно. 드레. Вълкът ще живее с агнето, рисът ще се почива с янето, телето, лъвчето и обоените ще бъдат заедно и малко дете ще ги води. Кравата и мечката ще пасат и малките им ще си почиват заедно и лъвът ще яде слама, както говедото. Сукач ще играе на дупката на пепелянка и отбито дете ще слага ръката си в гнездото на осойница. Няма да се върши зло и няма да се погубва по целия ми свят хълм, защото земята ще се изпълни със знание за Господа, както водите покриват морето. 여러분 역사에 이런 일이 한 번이나 일어났어요? Случвало ли се някога това в човешката история? 없었죠. Не. До сега не е имало такъв момент. 근데 천년왕국에 가면은 Но в хилядолетното царство 강한 자가 약한 자를 잡아먹는 그런 시대는 다 사라진다는 거예요. няма да има такова време, когато силният да погубва слабия. 모든 생명체가 서로 사랑하고 존중하는 그런 평화의 시대가 온다는 거예요. Ще има мир, любов и уважение между всички. 할렐루야. Алелуя. 그리고 물이 바다를 덮은 같이 하나님을 아는 지식이 세상에 충만하게 된다는 거예요. И цялата земя ще се изпълни съзнание за Господа, както водите покриват земята. 매년 전 세계 이방의 왕들과 대통령이 초막절을 지키기 위해서 ще се стичат към 예루살렘에 모이고 за да честват празника на колибите. 그리고 성경을 배워서 돌아가서 자기 백성들에게 성경을 가르치니까 Ще изучават Библията и ще я преподават на своите народи. 온 세상이 하나님 말씀으로 충만하게 된다는 Затова 거예요. цялата земя ще бъде пълна съзнанието за Господа. 인류 역사에 그런 적이 한 번도 Това 없었어요. все още не се е случвало в човешката история. 그러니까 하나님 말씀을 잘 먹고 영적으로 살이 찌니까 다 알고 되는 것이 아니고. Всички хора тогава ще си мислят, че те са зърно, което ще бъде в Божиите житници, защото знаят за Господа. 어떻게 하면 알고 돼요? Обаче как човек се превръща в зърно? 영양분을 충분히 먹으면 알고 되는 것이지요. когато се храни така много с хранителни 그러니까 вещества. 하나님 말씀을 충분히 먹으면 우리가 다 영적 알곡이 되는 거예요. Ние се превръщаме в пълен клас, когато се изпълваме с знания, с хранителни вещества от Господа. 그래서 천년왕국은 대대적인 영적 추수가 이루어지는 그런 기간이라는 거예요. Затова през хилядолетното царство много хора ще бъдат спасени. 자, 그림을 보세요. 천년왕국의 그림을 보면 얼마나 평화롭습니까? Да видим картинката с хилядолетното царство. Колко мир и спокойствие има. 그때 우리는 사실 Но това време 뭐 결혼하고 자식 낳고 그런 게 아니에요. по това време ние няма да се женим, няма и да раждаме деца. 우리는 이미 Защото ние вече 부활하거나 휴거되어서 신령한 몸으로 с възкресено ново тяло. 그래서 예수님과 함께 천사와 같은 존재가 되어서 이 땅에 천사보다 더 나은 존재로 이 땅에 재림하는 거예요. Ние ще дойдем на земята, за да царуваме в образ, който е повиш от ангелите. 그래서 예수님과 함께 세상 나라를 다스리는 왕 같은 제사장이 되는 거예요. Ние ще бъдем свещеници, царство от свещеници заедно с Господа. 그러니까 천년왕국에서 사는 유대인들이나 이방 나라 백성들하고 차원이 달라요. 차원이 Ние ще 달라. бъдем с по-различен съд от царете, от
евреите и от езичниците на земята. 그래서 성경에 예수님께서 천국은 씩씩하고 장가가고 먹고 마시는 것이 아니라 그러잖아요. Затова и Христос казва, че в Небесното царство няма да има женене, раждане на деца, сватби. 그렇게 신령한 몸으로 부활하나 흉부된 우리의 모습은 그렇게 천사보다 더 나은 정죄로 변화돼요. Ние ще бъдем променени в ново тяло, което е повече от ангелите. 그래서 그런 모습으로 우리가 부활하고 변화되기 위해서 이 땅에서 수많은 고난과 어려움을 다 이기고 승리해야 한다. За да стигнем до там, за да бъдем възкресени в ново славно тяло, ние преодоляваме всички 불신앙하지 않고 하나님을 배반하지 않고 Ако не сме изпадали в неверие, ако не сме похулили Христос, 어떤 손해가 나도 끝까지 믿음을 지키는 자에게 그러한 영광의 날이 다가오는 것이에요. ако ние не сме се отвърнали от Христос и сме преодолели всички трудности, за нас ще дойде това славно време. 아멘. Амин. 그래서 천년왕국 동안 세상에서는 유대인들과 이방인들이 각자의 나라에서 다 행복하게 살아가는데 евреите и езичниците ще се живеят мирно и щастливо. 매일 하나님의 말씀을 배우고 그 말씀을 지키며 전혀 부족함이 없이 그 땅에서 사는 거예요. ще живеят на земята без да имат недостиг на нищо. 매달 꽃이 피고 매달 열매를 맺고 ще има и цветя, и плодове. 매달 하나님의 말씀을 배우고 그 말씀 안에서 사니 얼마나 행복하고 건강하겠습니까? хората ще бъдат здрави и щастливи в изучаване ежедневно на Божието Слово. 그때는 매달이 봄날 같고 매달이 가을 같다는 거예요. всеки ден ще бъде като пролетен ден и като есен за реколта. 그럼 매달 추수를 그도 알곡과 곡식과 가위를 매달 추수를 한다. всеки месец ще има реколта. 얼마나 풍성하겠습니까? какво голямо изобилие. 어린 양이 사자와 함께 누워서 놀기도 하고 децата ще се играят с лъвове. 호랑이가 소처럼 풀을 뜯어먹기도 하고 вълците и тигрите ще пасат трева. 어린아이가 독사굴에 굴에 손을 넣고 장난을 쳐도 물지 않는 그런 세상. такова време, когато децата ще си пъхат ръцете в гнездото на пепелянка и тя няма да ги хапа. 그런 천년왕국이 끝날 쯤 되면 Но когато настъпи хилядолетното царство, когато свърши хилядолетното царство, 우주경에 가둬두었던 용 마귀를 잠시 동안 풀어놓는다는 거예요. Сатана, който е бил вързан в тъмницата, той ще бъде пуснат за известно време. 사진을 좀 넘겨주세요. 거기. 영을 풀어놓으니까 И когато бъде пуснат змеят, 천년 동안 한 번도 테스트한 적이 없었어요. хората, които са живели през хилядолетното царство, те никога не са били изпитани във вярата. 누가 알곡인데 누가 축정인데 뭐 알 수가 없었어요. Не е ясно кой е пълен глас, кой е просто плява. 다 하나님 말씀 먹고 다 건강하니까 누가 누군지 누가 진짜지 가짜인지 분별이 안 돼 있어요. всички са здрави, всички знаят за Господа и няма разлика между плявата и зърното. 그래서 이제 누가 알곡이가 축정인데 그러니까 알기 위해서 이제 마지막 추수를 위한 테스트를 하는 거예요. Но Сатана ще бъде пуснат, за да се изпита вярата за последно. 그래서 영이 나가서 막 미혹을 하는데 И тогава змеят ще изкушава народите. 하나님께서 이 용에게 너가 가서 미혹해서 너와 함께 지옥으로 갈 사람들을 미혹해봐라. И Бог ще му даде това право да отиде и да мами народите, за да вземе тези, които искат. 그래서 마귀에게 미혹된 사람들은 마귀와 함께 영원히 타는 불못 지옥으로 가는 것이고. И тогава ще има хора, които ще бъдат съблазнени и които ще отидат в ада, където винаги гори огън. 미혹을 이기고 신앙을 지킨 사람들은 알곡되어서 영원한 복된 천국으로 가게 되는 Тези, 거예요. които победят в изкушенията на Сатана, те ще бъдат житен клас, пълен житен клас, който ще бъде в рая с Господа. 이해가 되십니까? Разбирате ли? 그때 알곡은 다 천국으로 천국 장막
아까 초막절을 했잖아요. 초막절을 지킨다 그랬잖아요. Сега, преди малко нали казахме, че хората ще празнуват празника на колибите, празника на разпъването. 알곡들은 다 초막으로 다 하나님께서 걷어들이는 거예요. Бог събира своето зърно в житниците, в своите колиби. 그 나머지 쭉정이는 어떻게 해요? А какво се случва с плявата? 하나님의 불이 내려와서 한꺼번에 싹 다 태워버리고 다 죽여버립니다. Тя ще бъде изгорена от Божия огън. 그래서 그때 누가 마귀에게 미혹되느냐 하면은 Кой тогава ще бъде съблазнен от Сатана? 아니 그렇게 하나님의 은혜를 받고도 Това са хора, които са получили толкова много от Божията благодат. 마귀에게 미혹되어서 하나님을 대적하는 사람들이 있다니까요. Обаче, въпреки това, има хора, които получили благодат, пак се опълчват. 그때 마귀에 미혹된 자가 있는데 곡과 마곡의 아이라. Тези хора, които ще бъдат съблазнени, са Гог и Магог. 곡과 마곡의 왕이 자기 백성들을 Царете на Гог и Магог. 무장을 시켜서 전쟁하라고 예루살렘을 포위한다는 거예요. Които ще въоръжат своя народ, ще съберат войска, която ще се опълчи на Иерусалим. 그때 하나님의 불이 진노의 불이 떨어져서 한꺼번에 다 태워버리는 거야. Но Божият огън ще слезе от небето и ще ги... 그렇게 되면 인류 역사가 끝나는 거예요. И това ще бъде края на човешката история. 추수가 다 끝난 거예요. Това ще бъде края на 이제 더 жертвата. 이상 뭐 할 일이 없는 거예요. Няма да има какво повече да се прави. 그리고 이제 마지막 큰 백보자 심판이 시작되는 거예요. И тогава ще започне големия съд пред Божия престол. 음부에 들어간 사람들 다 부활시키고 Хората, които са в пъкъл, те наведнъж ще бъдат възкресени. 천년왕국 때 하나님을 배반한 곡과 마곡의 사람들, 죽었던 사람들 다 부활시키고 Гог и Магог, които са се оплъчили на Господа по време на хилядолетното царство, те също ще бъдат възкресени. 그리고 천년왕국 때 하나님을 끝까지 믿었던 사람들도 그때 이제 하나님의 재판 자리에서 재판을 받는 거예요. И тогава възкресените, тези, които са устояли по време на хилядолетното царство, те ще съдят заедно с 그러니까 Господа. 우리하고는 아무 상관없는 거예요. Това са неща, които нямат връзка с 우리는 이미 부활하고 휴거되어서 예수가 더불어서 천사보다 더 나은 자로 다 변화되었기 때문에 Ние вече ще бъдем в ново славно тяло, което е по-висше от това на ангелите. 우리는 이미 모든 테스트를 다 지나가서 ние 하나님의 вече- 알곡이 된 사람들이에요. Ние вече ще сме пълния клас. Тези, които сме преживели през всички трудности. 그리고 지금 우리가 어떤 고난과 한란과 어려움이 올 때 그 테스트를 잘 이겨내야 돼요. Така че сега, ако минаваме през трудности, през изпитания, трябва да устоим. 그래야 다음에 부활하거나 휴거되어서 주님과 함께 천사와 같이 왕노를 하게 되는 거예요. За да можем да царуваме заедно с Господа, възкресени или грабнати. 그래서 이 천년왕국에 살던 사람들도 다 부활해서 이제 심판을 받게 된다는 거예요. В края на хилядолетното царство ще бъдат възкресени хората от пъкъла и започва съд. 그때 심판자 앞에서 자기의 모든 사람의 행위가 기록된 두루마기 책을 펼쳐서 이제 재판을 Ще 하는데 се отворят книгите, в които са записани делата на всеки. 그 책에 기록된 제약대로 판결을 받아서 결국 다 불이 타는 유황 지옥으로 가게 되는 거예요. И хората ще бъдат съдени според делата си и ще бъдат хвърлени в езерото от огън и сяра. 근데 여기서 이제 또 문제가 하나가 있는데 Има един проблем. 아니야 교회도 없어 Добре, ако примерно няма църква, 또 성경도 없어 при някой не е достигнал Библията, 또 예수님도 모르고 не 하나님도 познава Исус, 모르고 не познава 목사도 없고 전도자도 не 없고 познава Исус, не знае нищо за Бог, не е срещал мисионер или проповедник. 전혀 복음도 한 번도 들어보지 않았는데 Човек, който никога не е чувал благовестието. 그럼에도 내가 착하게 성실하게 의롭게 살다가 죽었다면 Обаче е живял праведно. 어떻게 될 것인가? Какво ще стане с този човек? 마치 아마존 산 속에서
아무 욕심도 없이 서로 사랑하고 그렇게 살아가는 그런 원주민처럼 그렇게 살다가 죽었다면 Ако има някое племе дълбоко в Амазонка, хора, които никога не са чували за Бог, обаче са живели много... 그리고 그 영혼은 어떻게 판결할 것인가? Какъв ще бъде съда на тези хора? 또 2살, 1살이나 2살, 3살 뭐 그런 아이가 무슨 잡은 데도 없고 그냥 죽었어요. Друг въпрос. Дете, което на 1-2 години умряло, е починало, то още не е съгрешило. 물론 예수님께서 온전히 다 해결해 주셨지만은 자범죄는 있어야 되는데 그런 아이는 무슨 자범죄가 있겠습니까? Исус Христос пое на кръста първородния грях. Това дете не е извършило самостоятелно грях. Тогава какво ще стане с него? 어떻게 판결할 것인가? Какъв ще бъде съдът на такива хора? 사실 그 문제의 답은 하나님만 아세요. Много труден въпрос и само Бог знае. 물론 성경에는 예수를 믿고 거듭나야 구원받을 수 있다고 분명히 Библията 말합니다. много ясно ни казва, че ние получаваме спасение, когато сме приели Христос и сме новородени. 물론 절대로 변하지 않는 진리의 말씀이에요. Това е непроменима истина. 그러나 한 가지 문제가 있다는 거예요. Обаче има проблем. 만약 그 진리의 말씀을 가지고 적용한다면 처음부터 불신자는 지옥에 보내면 다 끝나는 것이지요. Има и още нещо. Ако действаме според това слово на истината, тогава хората, които са съгрешили, те не трябва да минават през съд, ами направо да бъдат хвърлени в ада. 뭐 하려고 음부에다 다 가둬놨다가 다시 또 다 부활시켜서 재판을 할 필요가 뭐가 있겠어요? Защо тогава те трябва да бъдат възкресени от пъкъла, да минават през съд, чак тогава да отиват в ада? 근데 심판을 한다는 것은 Какво означава да има съд? 두루마리 책에 그 사람의 일생에 살았던 제목이 다 기록되어 있다는 것이고 Отварят се книги, в които са изписани всички грехове на човека. 사람마다 다 다르다는 거예요. И това е различно за всеки човек. 어떤 사람은 큰 죄, 많은 죄를 짓는 사람이 있는가 하면 Има хора, които са извършили големи или многобройни грехове. 여러분같이 착하게 살면서 이미 덜 죄를 지은 사람도 있다는 които 거예요. са вършили по-малко грехове и са по-добри в ежедневието. 그리고 아예 어려서 죽은 사람 아예 죄가 없는 것이지요. А деца, които са умрели без сами да извършат грях. 그래서 하나님께서는 아무도 억울하지 않게 하기 위해서 마지막 심판을 하신다는 거예요. Ще има този последен съд, защото Бог не онеправдава никого. 음부에 있는 사람들 다 끄집어내서 부활시켜서 Тези хора от пътя ще бъдат възкресени 심판하신다는 거예요. и всеки един ще бъде съден. 만약에 안 믿는 사람은 누구나 똑같이 지옥에 간다고 한다면 뭐 재판이 필요 없는 것이지요. Ако съдим от това, че всички невярващи ще бъдат в ада, ами тогава защо е необходимо да се минава през съдебен процес? 하나님은 공의의 하나님이시기 Бог 때문에 е справедлив. 아무도 억울하다는 말을 못하도록 다 재판하시는 거예요. Бог ще съди човека, за да не остане никой онеправдан. 뭐 재판을 어떻게 하는지 우리는 알 수가 없어요. 성경에 기록이 Не 없으니까. знаем какъв ще бъде този съд, как ще протича, в Библията не го пише точно. 그리고 그 판결에 따라서 뭐 지옥이 어떤 차별, 이게 지옥도 어떤 차별이 있는지는 우리가 알 수가 없습니다. Не знаем според присъдата дали има някакви различни нива в ада. 불이 더 뜨겁게 타는 거, 뭐 덜 타는 거, 뭐 알 수 없어요. Не знаем дали ще има места, където огъня да гори по-силно или 근데 중요한 по-слабо. 것은요, Обаче има нещо важно, 차별이 있어요. 차별이. че ще има някаква разлика. 천국도 차별이 있다니까요. Защото и в рая има разлика. 예수 믿고 대충 예수 믿다가 죽어서 천국 간다 할지라도 다 사람마다 차별이 있다니까요. Ще има разлика и дори за всички хора, които са вярвали в Христос и умрат в Христос. 정말 평생 교회를 다니면서 말씀을 따라 충성하고 헌신한 사람에게는 상이 있어, 상이. Има награди за тези, които са били покорни и са следвали Христос усърдно през целия си живот. 대충 예수 믿고 자기 하고 싶은 대로 욕심을 따라 사는 사람에게는
전혀 상이 없다니까요. 차별이 있어요. Има разлика в рая. Ще има награди за усърдните и никакви награди за тези, които просто е така отгоре са вярвали. 우리가 왜 이렇게 열심히 교회 다니면서 충성하는 이유가 뭡니까? Защо ние сме усърдни? Защо ние даваме живота си? 단지 구원받기 위해서요? Дали само за да 아니야, 그건 기본이고. получаването на спасението е основата. 차별이 있다니까, 천국에 차별이. Ще има награди в небесата. 그래서 지옥도 아마 차별이 있지 않을까? И това може да 내 се 생각이 каже, 생각. да, това е мое лично мнение. Предполагам, че и в Ава също ще има някаква 왜냐면 разлика. 하나님께서 이 백보자에서 사람을 다 재판을 한다는 거예요. Той ще съди всеки човек според неговия случай. 그래서 우리가 살아있을 때 така че 정말 ние да 하나님의 свършим. 말씀을 따라 충성하며 살아야 되고 Нека да бъдем верни, нека да бъдем усърдни в следването на Божията 어떠한 воля. 한량과 고난이 와도 절대로 불신앙하지 말고 И трудности, и страдания да дойдат, нека да не изпадаме в неверие. 세상을 이기는 자가 될 때 우리가 당당하게 천국에 들어갈 수 Можем да 있어요. бъдем смели и да влезем смело и уверено в Небесното царство, когато сме преодоляли трудностите. 아무도 부끄러움 당하지 않는 구원을 받기를 주님의 И 이름으로 наистина ви благославям в името на Исус да не се срамувате, когато бъдете спасени, да бъде наистина уверен. 아멘. 아멘. 그래서 만약 어떤 사람이 예수를 믿는 사람이 Да кажем, 있어서 이제 천년왕국 때 이야기입니다. 천년왕국 때서 사람이 예수를 믿어서 да кажем, че има вярващ човек, 백보자 심판 때 딱 섰어요. който застава заедно с Бог до Неговия престол, за да съди. 그러면 그때 예수님께서 변호사가 되어서 그 사람을 위해서 변호를 하는 거예요. Ако ние сме от тези възкресените със славното тяло и сме до Господ, за да съдим, тогава Исус Христос 이 е 사람은 застъпник за 내 всички. 피로 제 씻음을 받았습니다 하면 바로 구원을 받는 것이고 Ако Исус Христос каже за някого, той беше изчистен с кръвта ми, тогава този човек ще бъде 근데 спасен. 그때 변호해 주는 변호사가 없어요. 어떤 사람에게는. За някои хора обаче застъпник няма. 그러면 그 두루마리 책에 기록된 내용대로 결국은 판결을 받고 영원히 타는 불못 지옥에 던져져. Такива хора ще бъдат съдени според делата, записани в списъците. 그래서 이렇게 해서 모든 사람이 심판을 받아서 지옥 갈 사람은 다 지옥. Всички хора ще бъдат съдени според записаното, които подлежат на ада, ще бъдат там. 또 예수님의 변호를 받아서 천국 갈 사람들은 다 또 분류되어서 천국으로 가게 되는 거예요. А тези, за които се застъпи Исус Христос, те ще бъдат в рая. 그 심판은 부활하여 주님과 함께 악노릇하는 우리하고는 아무 상관없는 심판이라. Това ще бъде съд, който няма да има връзка с нас, защото ние вече ще бъдем в ново славно тяло и ние ще бъдем ще участваме в този съд като съдии. 이제 이렇게 판결이 다 끝나면 마지막으로 영을 잡아서 유황불 지옥에다가 마지막으로 던져버리는 거예요. След като приключи този съд, последно ще бъде хванат змеят и ще бъде хвърлен в ада. 우리 생각은 마귀가 가장 먼저 유황불 지옥으로 갈 것 같은데 Ние си мислим, че първият, който ще влезе в ада е Сатана. 제일 마지막에 간다. 제일 Обаче той 마지막에. ще бъде последен. 세상 다 테스트하고 다 하고 할 일 다 끝나고 나도 제일 마지막에 집어넣는다니까요. Той ще бъде хвърлен в ада последен, след като вече е изпитал целия свят. 그리고 그래서 우리가 알아야 돼요. И затова ние трябва да сме наясни. 지금 우리가 이 땅에 우리가 신앙생활에서 힘들고 어려운 것이 여전히 마귀가 역사하기 때문에 그래요. На нас ни е трудно. Наистина ни е мъчително да живеем живот на вяра заради Сатана. 우리가 상처받고 시험에 들고 자꾸 갈등이 있는 것이 다 마귀가 역사하기 때문에 그래요. Има конфликти, наранявания, болка, защото Сатана 그럼 действа. 그때마다 어떻게 해야 돼요? И тогава какво трябва да правим в такива случаи? 사람과 싸우고 사람을 미워하면 되겠어요? Трябва ли да се бием с хора, да бием хората? 그러면 마귀에 당하는 것이지요. Ами, това ще зарадва Сатана. 마귀가 지금 역사하구나. 그렇게 깨닫고 Когато имаме конфликти, да знаем, че Сатана действа. 마귀를 미워하고 사람은 우리가 더욱더 사랑하고 존경해야지. Ние да се противим на дявола и да обичаме човека. 아멘.
누군가가 나를 미워하거든. някой 저 나한테 사랑받고 싶고 하구나. Да си мислим, този човек много иска аз да го обичам. 우리 사람은요 서로 민족이고 형제지 원수가 아니에요. Ние хората, ние сме от един народ, ние сме си хора, а не врагове. 그래서 성도 예수님께서 원수도 사랑하라는 이유가 그거예요. Затова Исус каза да мразим и враговете си. 우리 사람은 다 형제요, 다 친구요, Всички ние сме приятели, братя, 다 하나님의 자녀요. Божии деца, 원수가 아니라는 거예요. не сме врагове. 그래서 용서하고 трябва 이해하고 да живеем с 사랑하고 любов, 슬프고. служение. 그럼 마귀가 한 길로 갔다가 7길로 И 도망가. тогава Сатана по един път да дойде до нас, по 7 пъти ще се разбяга. 한 사람도 마귀에게 이용하지 말고 Нека 다 никой, 승리해요. нека никой да не бъде използван от Сатана, но да бъде победител. 그래서 마지막으로 마귀가 잡혀서 И затова 유황불 지옥에 던져지게 되는 것이죠. хванат и хвърлен последно в 근데 이 езерото 유황 Сера. 불모 지옥이요 영원히 꺼지지 않는 지옥이라는 거예요. Това езерото от огън и сяра, това е адът, който никога не угасва. 아 어떻게 영원히 꺼지지 않을 수 있을까? Ние си мислим как може един огън никога да не угасне. 근데 저는 이해가 돼요. Но аз мога да го разбера. 분명히 지옥에 누군가가 무슨 에너지를 갖다가 계속 갖다 주는 것도 아닌데 계속 탄다는 거예요. Там винаги ще има огън, без някой да го подклажда. 근데요, 우리가 살고 있는 이 지구 밑에는요, 마그마라는 불덩어리가 있어요. Обаче да си представим и магмата, която е в ядрото на Земята. 미국 대통령이 그 안에다가 뭐 기름 넣어주는 거 아니에요? Не отива там президента на щатите да подклажда тая магма, да гори. 근데 수천 년 동안 지금도 계속해서 이 땅 속에서 그 공기도 없는데 Тази магма продължава да се гори и то на място. 누가 에너지를 넣어준 것도 아닌데 계속 마그마가 불타고 있다는 거예요. Там, където няма и въздух, магмата продължава да бъде течна. 그리고 태양을 보세요, 태양. Да видим и небето, и слънцето. 누가 그게다가 무슨 전기를 연결해 줍니까? 무슨 뭐 기름을 갖다 부어줍니까? Никой не отива да го полива с бензин, за да гори или пък да му пуска ток. 그런데 한 번도 식지 않고 계속해서 빛을 발하는 것을 우리가 Обаче 보잖아요. виждаме, че слънцето не спира, то продължава да свети. 아, 그걸 보니까 불목, 유황불 불목 지역도 계속 영원히 살 수 있겠구나. 믿게 되는 Това 것이죠. можем да повярваме, че езерото от огън и сярата никога не угасва. 그 불목 지역은요, 구덩이 한 마리도 태움을 받지 않고 계속 고통만 당한다는 거야. И там обаче човекът няма да изгаря, ами той ще продължава да страда. 영원한 고통만 있는 거. Там ще бъде място на вечно страдание. 영원히 목마름을 느끼게 하는 Вечна 거. жажда. 우리는 절대로 그곳에 가면 안 돼요. Не бива да отиваме там. 잠시 잠깐 이 땅에서 고난과 한란과 어려움이 와도 믿음을 지키고 Може да има страдания, трудности, кризи в живота ни, но нека да победим. 아멘. 절대로 세상의 탐욕과 정욕과 욕심을 따라 살지 말고 Нека да не следваме покварата в този свят и съблазните. 항상 하나님의 뜻이 무엇이고 하나님의 마음이 무엇인가 늘 그것을 살피고 Да 하나님 търсим 말씀 따라 каква е Божията воля, какво Бог иска от нас и това да правим. 아멘. Амин. 우리는 하나님의 자녀이기 Ние 때문에 сме Божии 항상 деца. 하나님께 관심을 갖고 Така че 그분의 말씀에 귀를 기울여. интересът ни да бъде винаги за това какво Бог иска от нас и да слушаме Неговия глас. 여러분 건강한 자식의 특징은 뭐예요? Какво е характерното за едно здраво дете? 부모에게 돈 잘 주는 자녀요? Дали едно добро дете е това, което дава пари на родителите? 부모에게 집 사주고 뭐 그런 자녀요? Или купува къща на 아니죠. родителите си? 그게 아니죠. Не. 부모의 마음을 늘 살피고 Това е дете, което знае какво искат родителите. 부모를 편안하게 섬기려고 하는 자녀가 건강한 자녀죠. Истински здраво, добро дете е това, което внимава за това, чувствително е към това, какво желаят родителите. 그러니까 우리가 다 하나님의 자녀로서 이 땅에 살면서 늘 하나님 마음을 살펴야 된다는 거예요. 그게 신앙생활이에요. Ние трябва да живеем чувствителни към
това какво иска Бог. 근데 하나님 마음은 전혀 알지 못하고 Ако обаче 세상을 따라 살고 내 욕심을 따라 살고 ако ние се живеем както си искаме, без да се интересуваме каква е Божията воля. 그러면서 하나님 믿는데 И въпреки това твърдим, че вярваме в Бог. 그것은 하나님을 믿는 것이 아니라 자기 욕심을 믿는 것이죠. Това не е вяра в Бог, а вяра в собствената алчност. 그런 사람이 천국 간다는 무슨 보장이 있느냐 말이에요. Има ли гаранция за такъв човек, че ще бъде пред Божия престол? 뭘 가지고? Каква му е 그 гаранция? 믿음이 어떤 믿음인데? Каква му е вярата? 그 믿음이 정말 예수 믿는 믿음인가? Дали това е истински вяра в Исус Христос? 그 믿음이 행함으로 나타나는 것인데 Вярата се проявява чрез дела. 그 행함이 자기 욕심과 세상의 Ако делата 욕심을 са 따라 자랑을 따라 산다는 거예요. следване на хора, следване на 그런 собствената 믿음 다 алчност, 거짓 믿음, 가짜 믿음이야. цялата 가짜. тая вяра е толкова фалшива. 자, 한번 보겠습니다. 요기스로 21장. 21 глава от Откровение. 또 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 처음 하늘과 처음 땅이 없어졌고 바다도 다시 있지 않더라. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море няма вече. 그러니까 이 지구가 나이가 딱 정해져 있다 그 말이에요. Какво означава това? Че земята ни също има своя възраст. 영원하지 않아요. Не е вечно. 천년왕국이 끝나면 След като 완전히 приключи 소멸시켜 없애버려요. тя ще изчезне. 그리고 새 하늘과 И ще 새 има 땅. ново небе и нова земя. 바로 그것이 바로 천국이라는 것이. Това вече ще бъде раят. 할렐루야. Алелуя. 같이 한번 읽겠어요. Нека да го прочетем заедно. 드레. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море няма вече. И видях и светия град, новия Йерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето скинята на Бога е с хората, и Той ще обитава с тях, и те ще бъдат Негов народ, и сам Бог ще бъде с тях, техен Бог. Той ще избърше всяка сълза от очите им, и смърт няма да има вече. Няма да има вече нито жалеене, нито писък, нито болка. Първото премина. 새하늘과 새 땅, 새 예루살렘이 있는 그곳이 바로 천국. 우리가 가야 할 곳이에요. Рая. Това е мястото, където ние трябва да отидем. Където има ново небе, нова земя, нов Иерусалим. 그러자 그때 일곱 천사 중에 마지막 일곱 장을 가지고 왔던 일곱 번째 천사가 사도 요한에게 하는 말이 И седмият ангел, този, който е тръгнал с последната 21장 глава, 19절 19 стих от 21 глава отива при Йоан и му казва: 자, 천사가 요한에게 마지막 계시를 보여줘요. това е последното откровение, което дава 9 стих. Това е последното откровение, което дава ангела на Йоан. 웅장한 요한이 야, 요한아, 내가 마지막 계시 Ангелът казва на Йоан: това, което ти разкривам. 너 어린 양의 신부가 누군지 보고 싶지? Ти искаш да видиш коя ще бъде жената на агнето. 내가 어린 양의 신부를 보이겠어. Аз ще ти покажа младоженката. 그래서 이제 어린 양의 신부를 이 천사가 마지막 계시로 보여주는 거예요. Ангелът в това последно откровение дадено на Йоан казва какво представлява жената на агнето. 지금까지 예수 믿는 여자들이 자기들이 다 예수님의 신부래요. До сега много жени, християнки, си мислят: аз съм жената на Исус. 그러면 자매들은 다 예수님의 신부고 그러면 남자들은 뭐예요? Добре де, ако само вярващите жени са невяста на Христос, ми мъжете християни какво са? 돈이나 벌고 집에 청소를 하는 그런 종입니까? Те да не би да са просто слугите, обслужващи невястата и ходят само да печелят пари да... 우리가 지금까지 그렇게 배웠거든요. Това сме учили ние. 어린 양의 신부란 말은 Коя е 비유로 한 невястата? 말이에요. 비유로. Невястата на агнето. Това е един превод. Това е една притча. 그러면 어린 양의 신부가 누구냐? Коя е невястата на агнето? 다음 사에 보여주세요. Нека да видим следващия слайд. 새 예루살렘이 내려와요. Това е новият Иерусалим, който слиза. 예루살렘 위로 올라가는 거 지금 내려오고 있어요.
новият Иерусалим, който слиза. 온갖 12가지 보석으로 꾸며진 새 예루살렘이 큰 안에서 쑥 조용히 소리도 없이 내려오는 거예요. Слиза тихо, облечен в 12 вид скъпоценни камъни. 이 예루살렘은 사각이 다 길이가 똑같은데 Той е 정사각형으로 돼 четвъртик 있는데 в квадрат. 한 면의 길이가 12,000 스타디온이라는 거예요. Едната страна е 12 000 стадия. 이제 스타디온 이거 알죠? 이 스타디온. Знам какво означава 스타디온 크기가 145m예요. 스타디온 크기가. Един стадион е 140 метра. 그래, 그 스타디온에 12,000배라는 거야. 12,000배. Тоест този град е колкото 12 000 стадиона. 근데 그걸 이제 12,000 스타디온을 계산하면은 4,180km예요. Което означава, че едната страна е 418 000 제가 километра. 한국 갈 때 여기서 비행기를 타고 한국까지 이제 비행기를 타고 가잖아요. Ние пътуваме от България до Корея със самолет. 터키 이스탄불 갔다가 거기서 이제 타고 한국으로 가는데. самолета е от София до Истанбул и после от Истанбул за Сеул. 이스탄불에서 서울까지가 5,500m인가 그래요. казва, че от Истанбул 5,500km. от Истанбул до Сеул е 5500 км. 그러니까 여기 보세요. 4,180km의 한 면이 그렇게 되는데 4면까지 하면 얼마나 크겠습니까? 예루살렘이. Обаче, ако едната страна е повече от 4000 км, то тогава колко е голям този град? 그러니까 그 엄청난 크기의 예루살렘 새 성이 조용히 내려온다는 거예요. Този огромен град Иерусалим слиза тихо. 그리고 그 새 예루살렘은 12기초성으로 세워져 있는데 И той има 12 колони. 그 기초성에는 12사도들의 이름이 새겨져 있다는 на 거예요. които са написани имената на 12-те апостола. 그리고 새 예루살렘은 동서남북으로 12문이 있고 Ще има 12 다음 걸 보여주세요. врати. 그 12문은 진주알로 된 문이라는 거야. които ще бъдат направени от бисер. 아마 그 문의 그 진주알이 뭐 씨앗에 여리 목걸이 달고 있는 그런 것이 아니라 И невременно не става дума за перлите, които ние носим на вратовете си. 우리 교회당보다 더 큰 그런 진주알이 딱 Огромни перли, 문을 굴러와서 닫고 열고 които ще затварят и отварят тези 12 порти. 그래서 이 새 예루살렘은 И в този нов Иерусалим 천국 안에 있는 수도 중심 도시라고 할 수 있어요. може да се каже, това ще бъде централният град 그리고 в Небесното царство. 이제 그 밖에는 다 천국이죠, 다 천국. Извън този град също естествено е раят. 그 천국 안에 이제 수도 예루살렘에 있고 Това ще бъде столицата. Иерусалим. 전 세계 뭐 수많은 사람들이 그 문으로 그 진주문을 들어갔다 나갔다 하는 거예요. И народите ще влизат и излизат през тези врати от перли. 만약 거기가 천국이라면 진주 그 뭐야 새 예루살렘 하나만 천국이라면은 Ако само този Иерусалим е раят, 뭐 12 진주문이 있을 필요가 то 없지요. тогава няма нужда от тези 12 врати. 근데 사방에서 들어올 수 있도록 그렇게 12 진주문으로 만들어져 있다는 거예요. Тези врати ще бъдат отворени във всички посоки, за да могат всички да 자, влизат и излизат. 진주문을 열고 우리가 같이 한번 들어가십시다. Нека да отворим една такава врата и да влезем вътре. 보여주세요. 금방 있었는데 왜 없어졌어? 그 다음. 자 여기가 이제 Ето тук. 진주문을 들어가면은 생명수 강이 흐르고 Когато се влезе през една врата там, 양쪽에 생명나무가 줄 서서 있어요. която е заоградена от дървета на живота. 바다가 온통 100%의 순금으로 깔려져 있어요. Подът е от злато.
그러니까 천국은 진짜 부자 나라의 부자. Раят е едно наистина богато място. 할렐루야. Алелуя. 그러니까 이 땅에서 금 하나 없어도 괜찮아. Така 그거 че, 하면은 дори да нямаме 진짜 злато тук на земята, 온통 다 не е проблем. 금과 보석으로 다 В 깔려 рая 있어. всичко ще бъде пълно с злато и скъпоценни камъни. 그래서 야 진주문 열고 들어가서 생명수 강가에서 생명나무 과일을 먹은 후에야 Едва когато ние минем през портата, през бисерната порта, 진짜- отидем до реката на живота и ядем от 진짜 на 영생을 받는 거예요. плода на вечен живот, едва тогава ние наистина ще имаме вечен 물론 живот. 우리가 예수 그리스도를 Да, 믿고 естествено, ние когато вярваме в Исус Христос, 영생과 연결된 그런 삶을 지금 살고 있어요. ние свързани с Исус Христос живеем вечен живот. 그래요. Така е, нали? 우리가 예수님에서 구원의 티켓을 받았고 Ние сме получили вече билет за спасението. 그 티켓을 가지고 구원의 열차를 타고 있는 성에 타고 있어요. Взели сме билета, вече сме във влака за спасението. 근데 어떻게 될지 몰라요. 중간에 내릴 수도 있고 Обаче не се знае какво ще направим по... 가다가 죽을 수 있고 몰라요. 아무도 몰라. Може по пътя да отпаднем, да слезем. 근데 실제로 수많은 크리스찬들이 기차에서 중간에 내려요. Много християни го правят това. По време на пътуването слизат. 상처받고 넘어지고 내리고 상처받고 내리고 아프다고 내리고 가난하고 내리고 별 이유를 다 대고 다 내려요. Измислят се какви ли не причини, защото съм беден, защото съм наранен, защото съм ограбен. 그거야. 끝까지 가는 사람이 별로 없다니까요. И малцина стигат до крайна зависимост. 우리 보기에는 많은 것 같죠? Ние си мислим, че християните са огромно количество, обаче не. 너무 적다는 거예요. Християните са малцина. 그래서 우리가 예수 믿어서 구원을 받고 구원 영생과 연결은 되어 있지만은 Ние сме приели Христос. Ние вече вървим във вечния живот. 아무도 안심할 수 없어요. Обаче никой не може да бъде спокоен. 언제 우리가 마귀에게 잡혀갈지 모른다는 거예요. Не знаем кога ще бъдем съблазнени и хванати в... 언제 넘어질지 몰라요. Не знаем как ще паднем. 얼마나 많은 사람들이 구원의 열차에서 내립니까? Колко много хора слизат от този влак на спасението. 그래서 천국의 진주문을 열고 들어가서 생명수 과일을 따먹어야 끝난다는 거예요. 구원이, Крайната 영생이. дестинация, завършването на нашето спасение е когато ние преминем през портата от бисер и ядем от плода на вечния живот. 생명수 과일을 따먹어야 우리가 크게 웃을 수 있어요. 그때 가서. Едва когато ядем от плода на дървото на живота, тогава вече можем да се усмихнем. 그래서 아직은 아무도 확신할 수 Все 없어요. още никой не може да бъде 안심할 수 없어요. нито да се успокои. 할렐루야? 나는 안 넘어지겠지. 천만에요. Ние си казваме, аз няма да се съблазня. Пълни глупости. 한국에요. 2단 신천지가 있는데 В Корея има една секта, която се казва Ново небе и нова земя. 그 2단 신천지의 처음의 목적이 14만 4천 명을 구원시키는 거. 교회를 인도하는 거였어요. Първоначалната цел на тази църква е 144 000 души да бъдат към нея. 그래서 14만 4천 명이 들어가야 구원받는다면서 얼마나 열심히 전도를 했던지. И хората са били толкова усърдни да благовестват, да говорят, че те трябва да станат 144 000 души и да влязат в тази секта, за да бъдат спасени. 20년 만에 След 20 години 34만 명이 있어요. те вече са 340 000. 얼마나 붕대였습니까? Какво нарастване? 근데 불신자를 전도해서 그렇게 채워진 거 아니에요? Обаче всички тези хора, които са в тази секта, те не са невярващи, на които има 전부 교회 다니는 집사, 장로, 목사, 전도자 그런 사람들. Те са достигнали до дякони, презвитери, пастори от вече съществуващите църкви. 그리고 이단 신천지는 다 기독교에서 넘어간 사람들이란 거예요. 100%가. И в тази секта 100% са хора, които са дошли от други църкви. 왜 그런 문제가 생기느냐면은 Защо се стига до такъв проблем? 교회가 성도들에게 성경을 체계적으로 안 가르쳐준다. Защото църквата не обучава систематично в Библията. 구약의 예언서는 아예 목사도 몰라. 안 가르쳐요. 아예 말도 안 해. Ама хората в църквите, то дори пасторите изобщо не знаят нищо за пророческите книги в Стария Завет. 그러니까 구약을 보니까 구약에 요한계시록을 풀 수 있는 열쇠가 구약성경에 다 있는데 구약을 보니까 요한계시록을 풀 수가 없는 И 거야. като не познават Стария Завет, който всъщност е ключа за разбиране на Откровение,
изобщо не знаят нищо и за книгата Откровение. 근데 사람 다 예수 믿으면 다 갈급하잖아요. Всеки човек, когато повярва в Исус, 성경을 더 알고 싶고 той има жажда, иска да знае още 정말에 повече. 무슨 일이 일어날까 다 알고 싶어 하잖아요. Иска да знае какво ще се случи в края на света. 그러니까 성도들이 정말에 일어날 일에 대해서 너무 궁금해하니까 Вярващите много се интересуват от края на света. 교회는 안 가르쳐 주죠. Обаче в обикновените църкви 이단 няма такова 신책에서는 учение. 요한계시를 처음부터 풀어서 잘 가르쳐주니까 다 알아가 버리는 거예요. Обаче в тази секта Ново небе и нова земя много се проповядва върху откровение, така систематично от начало до края. 너무 이것이 현실과 정말 부끄러운 Това са 사실이에요. факти и за съжаление са много срамни за нас. 정말이에요. 이게 지금 한 세계 기독교의 이 부끄러운 모습이에요. Това е срамно за християнството по целия свят. 아예 계시록은 절대 풀 수 없는 책이라고 우리 믿음의 선조들 목사들이 그런 짓을 해놨거든요. Защото пасторите и толкова много хора са ни говорили, че книгата Откровение ние изобщо няма как да я разберем. 여러분 어디 가서 요한계시록 강의 들어봤습니까? Чували ли сте някъде да се проповядва Откровение? 20년, 50년을 신앙생활에도 요한계시록 못 들어봐요. Има хора, които 20-50 години са в църква и не са чували проповеди върху Откровение. 물론 어쩌다가 설교하는 데도 있는데 Да, може от време на време да се чува. 다 언뜻 상징적으로 Обаче 하다가 тълкуването 중간에 е... 하나 포기해버려요. Да, 중간에. обаче тълкуването е твърде... Това е преобраз или объркано. 우리만 그런 것이 아니라 칼비, 루터 같은 사람들도 다 포기했다니까요. 중간에. И това го прави не само ние християните. 요한계시록 4장까지 오고 다 포기를 했어요. Калвин и Лутер, те стигат до Откровение 14 глава и се отказват. 왜 그래요? Защо? 구약 성경을 Защото 모르니까. не са познавали Стария завет. 구약 성경에 예언서 선지자들을 그렇게 많이 한 그 예언서들을 전혀 모르니까 못 Когато 푸는 거예요. не се познават откровенията, не се познават пророчествата в пророческите книги от Стария завет, няма как да разберем откровението. 지금까지 기독교가 너무 구약을 무시했기 Ние 때문에 християните твърде много сме пренебрегвали Стария завет. 성도들은 방황하고 И затова хората са толкова объркани. 너무너무 방황을 해. Наистина, вярващите в наши дни са 진리를 много се 찾아 лутат. 이 교회 갔다가 저 교회 갔다가 В търсенето на истината обикалят по църква. 찾다가 못 찾으니까 결국 이덕까지 갔더란 거야. Търсят тук, там и като не откриете, накрая отиват при някаква секта. Не всички пастири са 이것이 богословни. 부끄러운 현실. Което е много срамно. 자, 22장 10절 같이 봐주겠어요. 21 глава, 10 стих. 드레 Каза ми още, не запечатвай думите на пророчеството на тази книга, защото времето е близо. Който върши неправда, нека върши още неправда. И който е нечист, нека бъде още нечист. И праведният нека върши още правда. И святият нека още се освещава. Ето, идвам скоро и моята награда е с мен. И ще отплатя на всеки го според делото му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят. 여기 보세요. 예수님께서 인봉한 이 예언의 말씀을 인봉하라고 했어요. Сега 하지 ще 말라고 попитам, 했어요. какво казва Исус? Запечатай думите на това пророчество или не запечатвай думите на това пророчество? 예? Какво пише тук? Не запечатвай. 그렇죠. 이 요한계시를 인봉하지 말라. 이미 열려 있다. Какво казва Исус? Не запечатвайте тази книга Откровение. Тя е открита за 근데 всеки. 지금까지 기독교가 다 인봉을 해놨다는 거야. Обаче ние християните сме запечатали, затворили тази книга. 절대 풀 수 없어. И казваме, ама няма как да го разбереш. 교회들마다 다 인봉해놨다. 인봉해내. 말씀들 안 산다는 거예요. Толкова много църкви изобщо не се проповядва върху Откровение и тая книга е запечатана. 인봉하면 안 돼. 열어놔야 돼. 활짝 열어야 돼요. Нека да не я запечатаме, нека да отворим тази книга. 우리가 한 달 동안 요한계시록을 했는데 어때? 쉬웠어요? 어려웠어요? Един месец ние разгледахме книгата Откровение. Беше ли лесно или трудно? 상징이었어요? Дали я приехме като преобраз? 아니죠. 실제다. 실제. Не, това са реално. 너무 쉬운 책이에요. Лесна книга. 우리가 성경을 모르면 이단들에게 무시를 당해요. 무시를.
Сектите 무식하다고 무시를 нас 당해요. ще ни презират и ще казват, че сме много тъпи. 오히려 이단들이 더 구원의 확신을 가지고 살아갑니다. Всъщност сектите са много по-уверени в спасението си. 크리스찬들이 확신도 없어. 맨날 А ние 흔들흔들. християните сме все на ръба, все не сме сигурни в спасението си. 성경을 모르니까 Защото 성경을. не познаваме Библията. 계시록을 모르니까 И като не познаваме Откровение, 이단들은 пророчествата, 엉터리일지라도 요한 계시록 안다니까요. сектите дори да не го проповядват Откровение точно както си трябва. 이단에 간 사람들은 흔들리지 않아 이상하게. И затова много странно, че хората, които са в 이단들이 기독교로 돌아왔던 사람 손을 못 들어봐요. И хора, не съм чувал за хора, които от християнството са влезли в секта и после са се върнали. 근데 크리스찬들은 Обаче християните, 성경을 보니까 맨날 흔들다가 다 이란을 넘어간다는 거예요. като не знаят Библията и се лутат наляво надясно. 얼마나 Това е 부끄럽습니까? много срамно, наистина. 저도요 사람들을 듣기 좋은 마음에 흡족한 그런 인본주의 설교 얼마든지 할 수 있어요. Аз също мога да проповядвам такива много приятни за слушане проповеди. 잘 된다 못 받는다 얼마든지 설교할 수 있어요. 지금까지 나도 그렇게 많이 해왔고. И аз мога да проповядвам разни просперитетни. 나도 그렇게 하면 쉬워. 그렇게 하면 사람들이 많이 모이니까 쉬워요. Това е много лесно и съответно ще има и много присъстващи. 그러면 절대로 세상을 이길 수 없다. Обаче такива послания не побеждават света. 우리는 속지 말아야 합니다. Нека да не се подлъгваме. 요즘은요 전화 사기, 온라인 사기로 사람들이 돈을 뺏는 사람들이 얼마나 많은지 몰라요. интернет измами, които ограбват хората. 옛날에 노인들이 그런 사기에 속았는데 Едно време наало измамниците, които се хващаха, възрастни хора. 젊은 사람도 전화 사기, 온라인 사기, 결혼 사기, 뭐 취업 사기에 속아서 다 뺏기는. Обаче напоследък млади хора се подлъгват и по ало измамниците, и по интернет измами, измами с брак или наемане на работа. 근데 여러분은 나는 안 속는다! 그렇게 확신할 수 있겠어요? Вие сигурни ли сте, че по никакъв начин няма да бъдете измамени? 정말이에요. 교수도 속고, 경찰도 속고, 심지어 법관도 속는다니까요. И съди, и полицаи се връзват на такива измами. 그러니까 우리 신앙인들이 내가 진리 안에 진리를 모르면 내 믿음 아무것도 아니야. Ние, християните, ако не познаваме истината, нашата вяра е просто напразна. 내 믿음 아무것도 아니라니까 진짜 문제야. 딱 서면은요. Стане ли проблем, няма полза от нашата вяра. 그래서 어떤 한란과 어떤 문제가 넘어지지 않을 정도로 강력한 그런 신앙생활, 믿음을 смела вяра, която не се поклаща от нищо. 다른 방법 없어요. 진리 위에 서는 거예요. И няма друг начин, единствено трябва да стоим върху истината. 아멘. 마지막으로 22장 14절 같이 한번 읽겠어요? Последно, нека да прочетем. 그래. Блажени тези, които изперат дрехите си, за да имат право на дървото на живота и да влязат през портите в града. 아멘. 자기 두루마기를 빤다는 것은 항상 깨어서 회개하는 삶을 말해요. Тези, които изперат дрехите си, означава да живееш живот в покаяние. 왜냐? 우리가 너무 약해. 언제 넘어질지 몰라. Защото ние сме твърде немощни и не знаем кога ще паднем. 하루에도 수십 번 불신앙해. Десетки пъти през деня ние изпадаме в неверие. 그러니까 언제 마귀 우리를 잡아갈지 몰라. И не е ясно кога ще дойде Сатана и ще не хване. 그래서 내 자신을 지키기 위해서 За да опазим себе си. 내 마음과 내 삶을 늘 회개로 말씀으로 빨고 빨아서 정결해. 아멘. 그러니까 새 예루살렘의 진주문을 들어가서 생명의 나무 가위를 따는 때까지, 그때까지 До момента, в който ще влезем през портите в града и докато не вземем от плода на дървото на живота. 그것이 진주문을 들어가는 것이 최고의 권세예요. 최고의 권세. Това е най-голямата власт, която ще имаме да влезем през портите. 할렐루야. 아무나 들어가는 거 아니에요. 대통령이라고 들어가는 거 아니에요. Всеки влиза през тези порти. Не защото е президент. 예루살렘의 새 진주문을 들어가는 것이 최고의 권세. Най-голямата власт ще имаме да влезем през врата от бисер.
그 문 들어갈 권세 가지고 있습니까? Имате ли тази власт? Amen. 아멘. Амин. 그 문 딱 들어가서 생명 가해를 땀을 때까지 절대로 안심 안 하면 돼. Не можем да бъдем спокойни, докато не влезем през портата на града и не вземем от плода на дървото на живота. 아멘. 아멘. 이런 확실한 권세를 가졌기 Но 때문에 ние имаме вече тази власт. 이 땅에 살면서 하찮은 것은 다 그냥 양보해. Така че нека всякакви тривиални неща просто да ги подминаваме. 아멘. 진짜 소중한 것을 우리가 가졌기 때문에 Ние имаме най-ценното нещо. 세상에 있는 그런 욕심들 다 내려놓고 Нека да оставим 너 가져 좀 다 за този 줘버리고 свят, просто да дадем, взимай, не ми трябва. 그 영원한 Да се държим за вечното. 영생을 바라보며 우리가 신앙의 길. Уверени в вечния живот, ние да тичаме в състезанието на вярата. 아멘. Амин. 이것이 가장 큰 소망. Това е най-голямата ни надежда. 세상에 어떤 것과 바꾸서는 소망이라는 게요. Надежда, която не може да се замени за нищо в този свят. 그래서 Така че 지금 들어가는 그날까지 до момента, в който ние влезем през портите на 마음을 града, 다고 뜻을 다고 성품을 다고 힘을 다해서 하나님을 예비하는 с цяла сърце, с цялата си душа, с всичката си сила да се покланяме на Господа. 날마다 하나님의 나라와 그의 의를 이루는 그러한 성숙한 하나님의 백성들 되시기를 주님으로 Ви благославям да бъдете зрели християни, които вършат Божията воля и Божията правда. Amen. 아멘. Амин. 믿음도 될지어다. Нека да ви бъде според вярата. Amen. 아멘. 하나님 감사합니다. Помолим, Господи, благодаря Ти. 오늘 우리에게 생명의 말씀을 За слово на 주셨습니다. живота, което Ти ни даде днес. 우리가 새 예루살렘 진주문을 열고 들어가 생명수 강가에서 생명의 열매를 따먹는 그 순간까지 До момента, в който ние влезем през бисерните порти на Нова Иерусалим и не вземем от плода на дървото на живота. 다 그 순간까지 다 믿음의 승리자들 되게 하여 주시옵소서. До този момент, Господи, направи ни победители във вярата. 한 사람도 넘어지지 않게 Направи 해주시고 така, че никой да не отпадне. Amen. 정말 다 하늘 아래에서 우리가 다 만나는 그런 영광을 누리게 하여 주시옵소서. Дай ни тази слава да се срещнем заедно в Небесното Царство. 그날에 그곳에서 다 같이 만나 기뻐하며 같이 큰 소리로 웃는 그런 놀라운 역사가 일어나게 하여 Молим те, 주시옵소서. Господи, Ти да действаш и наистина заедно да се срещнем, да се зарадваме в Небесното Царство. 이 땅에서 때로는 우리가 Понякога на 세상의 света 문제로 해서 갈등하고 힘들어할 때가 많이 있습니다. ние се караме, имаме проблеми, конфликти 마귀의 역사로 시험에 들 때도 많이 и 있습니다. се подблъгваме от деянията на Сатана. 어떠한 어려움도 믿음으로 이겨낼 수 Молим те, 있도록 Господи, помогни ни 도와주시옵소서. да побеждаваме всеки един проблем с вяра. 성도에게 성령의 충만함으로 Изпълвай ни със Святия Дух, 다 승리하는 멋진 за да бъдем 성도들이 하여 победители, 주시옵소서. Господи. 감사합니다. 예수님 이름으로 Благодарим Ти, моля 기도했습니다. се в името на Исус. 아멘. Амин.